Oh, yo! Да го духаш, Иванчев. Да го духаш, докато ми съхна кура в устата. Майко... Как мога да ми го причиниш това, бе, Иванчев? Как може да ми го причиниш това нещо? Гледай, че ми свършва времето. Това ми каза за някакво кръгово преди 3 минути, дето няма кръгово. Ето го кръговото. Майко мила, Иванчев. Това е саботаж.